Здраво, аз съм Макжидон Пигейн и както виждате от залаято, днеска ще ви покажа 3 билд хака в Майнкрафт. В момента съм зад... смисъл, аз съм се обърнал и така вие не можете да видите. И накрая, може би, ще има едно нещо. Скоро се клепам. Да, започваме. Не искам да разбравяме знаната. Започваме с ето този мост. Ето и него, ето. Доста як. Видях го това почти всички. Опа, казах почти всички са видяни от английски ютубър, така че не ми извинете. Смисъл, ето, смисъл, мяза наистина истински мост. И са. Окей. Това е един стол с маса. Това уж трябваше да е един стол. И ето го и две. Смисъл, да, направо скачам. Тук има стол. Тук може си пишете, може си четете, всичко направите. Да, използвах такива две за книги и два такива трапдорове. Две трапдорове. Окей, не знам как се произвеса. Това е кухня. Което ми е лично много макефе. Вижте я, първо разгледа тъпа, обаче отвътре. Смисъл, използвал съм такива дървета, фенер, това трапдор пак, бъчви, които са като шкафчета, вижте. Ето, видяхте малко бавно. Тук отгоре има резачки. Смисъл, ето резачки. Само защото изглежда доста добре тук. Смисъл, перфектно е. И тук има още трапдорове. Грел се малко и още дърво, и още дърво. Горе това е. Смисъл, тук и мой приятел се опита на престола, но той ще да е ретард и мой. Сега тук ще ви покажа още един бонус. Затова ще ми трябва това. Лава. Окей, направо тук ще искам. Окей, не мога да пиша. Някъде тук трябва лава. Да, ето лава. И магма блокове. Магма... ето. Магма блок. Та. Трябва да направим известно място. За да прилича на реално спаното. Да, горе-долу така. И просто прави така. По още едно блокче надолу. И ето така мате. Прайте. Това вместо дърт трябва да има такива. И ще видите какво ще се получи. Надявам се получи, защото не беше за Pocket Edition, ами за компютърната версия. Пък знаете, аз имам лаптоп, ма той един лаптоп. И при мен главно доста лагва и затова не се получава това. Сорка няма и на лаптоп, няма и на компютърната версия. Да, горе това. И пълните слава. Малко трудничко ще стане. Офа! Стоп! Лава, стоп! Окей. Ефектът е доста як, мен лично доста ми скифе. И ето. Окей. Значи ако щупя малко, защото прекалено ефект има. И да. Ето, вижте, все едно лавата в момента е някакси изгаряна. Също може да направите и с магма кюбовете. Е, да речем, правите така. Ясно. Място, все едно е дефалт, в смисъл дефалт спалното. Ето така. Така. Този почина сложа малко. Малко. Да речем тук един, тук един и тук един. И сега главно пълните това. Пълните всичко. Ето, даже и то ще го щупя. Пред така.
Лично мен ме кефят магни клиповете. В смисъл, не знам за вас. И ето, се е едно жар. И да, малко кратък епизод. И да, това като го обработвам, казвам, тук говоря някакво просто и аз не знам какво. Но искам да ви кажа, че да лягнем това видео, се абонирате с камбанка, за да не пропускате новите видеа. Не знам ли го съм казал, но да. Инстаграм долу в описанието, ТикТок и Дискорда, ако искате да се чатим. И да, тук сигурно, когато се правя да го връща, ще изрежа видеото и така няма го видя. Да не се загам. И да, смисъл, това е. Ай, чао от мен и края на клипа. Надявам се също да са ви харесали билдхаковете. Тъй че, чао.